Кажи здрасти, Ари. Виж. Виж там. Там. Виж. Искаш ли лакомство? Искаш ли? Да? Дай ми лапичка. Дай. Браво! Здравейте, хора! Аз се казвам Жаклин и както сте разбрали от заглавието, днес ще ви запозная с нашето кученце. Това е приятеля ми от предишния клип. Ако не сте го гледали, долу в описанието ще има линк към клипчето. Едната ти глава е в лиги. Верно? Да. Така, започваме с първия въпрос. Как се казва домашния ви любимец? Тя се казва Афродита Ари. Втория въпрос е защо и как избрахте да се казва така? Когато я взехме и пътувахме, бяхме в колата и аз отворих интернет, защото просто не знаех как да я кръстя. И попаднах на името Афродита. Тя е гръцка богиня и това е богинята на красотата и на любовта. Да, така тилиите. И просто супер много ни хареса и на двама ни това име и затова решихме да я кръстим така. Третия въпрос е от кога имаме домашния ни любимец? Ние взехме на 31 май от Димитровград. Да. И тогава даже ние не отидохме с цел да си вземем куче, търсихме някаква гума за колело. Да. И Жаки вика, там има животни, ела да видим животните. Васко видя нея, тя се беше свила в ъгълчето на колата и буквално нищо не правеше, седеше си самичка. И той като видя и че е рижава и че е момиченце и просто каза, Жаки, това е нашето куче. Защото той като ми каза, трябва да си я вземе и аз вече си го набих, и си казах, да, това е моето куче, взимаме я. Обаче стана така, че не носихме пари дори в себе си и добре, че баба беше с нас и тя ни услужи, после ги върнахме и така, просто беше много готин ден. Така неочаквано се случи абсолютно всичко. Да. Следващия въпрос е кога е родена? Родена е на 24 март. На колко е сега? В момента е на 7 месеца и е голямо слънче. И следващия въпрос е колко тежи кучето? Колко килограма е? Тя е около 30 кила. Да, 30-31. Горе-долу. Големичка е, смисъл. Така, може би изглежда, даже не знам малко ли куче изглежда, но на мен си ми е мъничко кученце. Да. Ама за някои хора е доста голямо куче, като я видят и... Да, почват да пищят, наистина. Това е много гадно. И постоянно я заобикалят и си мислят, че е лошо куче, пък тя всъщност е толкова добричка. Дори тя е много страхлива. Като я бяхме взели и нея беше страх от абсолютно всичко. Котките я хъскаха, кучетата като лаяха, тя се буташе под колите. Просто беше наистина ужас и ние си викаме, взехме си котка, не куче, което да ни пази. То и още си е котка, смисъл, ако някой тръгне нещо да ни гони така дори на базик, като излезем с приятели. И тя почва да бяга и те и оставяте, смисъл почва... Тя бяга напред и да, тя даже не пука, че ти си назад, почва да си бяга. Каква храна яде? В момента яде гранули, но почва да спира да ги яде. Защото и даваме и някой, като човешка храна, ако има нещо готвено и за да не се изхвърли, примерно и го даваме на нея. Следващ въпрос, мислим ли да й режем ушите? Не. Категорично не. Значи тя си е родена с уши и опашка и трябва да си остане така, пък и не знам, така е по-сладичка. И последния въпрос е каква порода е? Кане Корсо. Може би не ви изглежда много.
Не знаем дали е чистокръвна. Дори не, 100% мисля, че е някакъв мелес. Да. Има нещо в нея. По походка, по черти, по всичко. Много хора, които имат кане корсата. Да, но имаме приятели, които гледат от години кане корсата и всички викат, че е кане. Има и такива хора, които казват, че е смеска. Има хора, които ни казват, че е съвсем друга порода. Просто всеки казва различно, но честно казвам, нас това много не ни интересува. Тя си е живо същество, добричка е, просто е прекрасно кученце, така че няма значение дали вашето животно е породисто или не. Между другото, тя е много лакома. И напишете долу в коментарите, има ли това как да се отучи, защото ако, например, някой от вас е с кюфте в ръката и тръгне на някъде и просто тя ще си тръгне след вас и за нас ще забрави. И това е много гадно. Дай лапа. Лигите й. Да, и това е другия проблем на породата. Много им текат лигите, а те нейните в момента са от тези водните. Да, има кучета, то може да не станат, но на някои кучета са и слузисти, гадни, ужас. Ама... Сладурка. Виж камерата. Чакай да я покажа така. Има огромни уши, наистина огромни. Много хора викат Дъмбо. Да. Напишете долу в коментарите вие какви животни имате, как се казват, от колко време са при вас. И надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Пишете долу в коментарите някои идеи за следващи видеа. Също така цъкнете камбанката, за да ви излизат известия. И до скоро! Чао!